Първа английска езикова гимназия. Думът, който ни превръща в личности. Моето, твоето, вашето, нашето училище. 60 години спомени, трепети, ученици и учители. 60 години слава навсякъде по света и приятелства за цял живот. Някога тук на Дондуков 60, един мъдър преподавател настоявал на първия лист в тетрадките учениците да напишат История магистра витае ест няколко пъти, за да помнят, че историята е учителка на живота. Чували ли сте за този човек? Или го помните? В следващите минути ще ви разкажем част от 60 годишната история на моето, твоето, вашето и нашето училище, през погледите на учители, ученици и други хора, свързани с английската. Заедно ще проследим развитието на гимназията от вчера до днес. Винаги сме по английски език номер 1 с най-високият успех на зрелостниците, което е доказателство, че сме на първите места в страната. Така също могат да се видят вашите успехи в различни проекти, състезания, олимпиади, лауреатските ви звания. Мисля, че няма човек, който да не знае първа английска езикова гимназия и успехите. И всъщност това е основната предпоставка родителите, учениците, които и сега влизаме в такава кампания за прием на седмокласниците, да предпочитат това училище и да има така сериозен наплив от желаещи ученици да станат гимназисти тук и да завършат гимназията. Първа английска езикова гимназия е знаково училище за града. То е създадено като иновативно училище и продължава да бъде едно от най-добрите училища, не само в София, и в България. Ние се гордеем с успехите на учениците, не само в изучаването на английски език и на чуждите езици, но изобщо успехи във всички сфери, в математика, в другите точни науки, в изкуствата, в спорта. Английската гимназия, както всеки я нарича, е наистина символна и марка за София. Но за да се стигне до успехите днес, английската е преминала през няколко етапа в своето развитие. Затова се връщаме към корените на гимназията. Началото на чуждоезиковото обучение в новата история на България е обвързано с първите стъпки на създаденото княжество, възкръснало за нов живот след дълги години на изпитания и борби. През 80-те години на 19 век българската нация тръгва с ускорени темпове по пътя на модернизацията и обществения напредък. Значимо място в този процес заема образователната и възпитателната дейност на Американското девическо училище в Ловеч. Оказва се, че именно с него започва историята на английската. Да, това е доказан факт и разбира се, развитието на чуждоезиковото обучение в България е свързано с дейността на мисионерите американци, които идват тук края на 19 век с амбицията да създадат училище вече в освободеното княжество България. Докато в Южна България американски училища са създадени, колежи, то в Северна България, тук в Ловеч, се поставя началото на първото такова училище. След като Джеймс Чалис, основателя на това училище, не успява да намери добър прием в Троян, през 1881 той идва тук, успява благодарение на Ловчели да закупи парцели на това място и да постави началото на девическото училище, което се изучават чужди езици. Разбира се, най-вече става дума за английски и за френски език. А тук идва, защото преди години, през 70-те години, още по време на османското владичество, няколко ловчели завършват протестантски курс в Русе и в последствие успяват да закупят парцели тук на това място, което е била турска махала по време на османското владичество, и те оказват един радушен прием на Джеймс Чалис, който търси подходящо място, но и спокоен град, в който да създаде своето училище. Разкажете ни малко повече за начина, по който е протичало обучението в гимназията в първите години. Училището възниква като частно училище и разбира се, това, което мен винаги ме е впечатлявало, че учителите нямат тези социални придобивки, които са имали всички останали. Примерно, те не получават пенсии, но
престижа на това училище, който се гради най-вече на възпитанието, което дават мисионерките на своите възпитанички, е нещото, което така е най-характерно, емблематично за това образование. Все пак става дума за времето, когато България е типично аграрна страна, а това училище всъщност осъществява модернизацията, основно, що се касае, да кажем, до ангажимента, до участието на жените в обществото. Техния принос, може да се каже, се разширява и благодарение на това училище, което чак края на 20-те години, 1927, получава статут на полукласическа гимназия. Може би най-съществената отлика е това, че и учители и ученици се чувствали едно семейство, една общност. Не, много свободно време не са имали, защото са били ангажирани с всякакви дейности, най-вече с овладяването на чужди език, но и с работа, да кажем, в столовата, с белене на картофи или с сервиране на съответното меню, което е подготвено, с изучаване на различни музикални инструменти, ръкоделия. Имали са младежка организация, която е развивала клубна дейност и редом с задължителните учебни часове е имало много клубове, днес бихме казали клубове по интереси, но са учили, да кажем, машинопис, политика, какво още, музика. Така че са били придружавани навсякъде от своите учители, но не в качеството им непременно на надзиратели, а на хора, които им помагат, които им съдействат да вървят напред. Разбира се, било е абсолютно недопустимо ученичка да излезе да се разхожда в града. Излизането винаги е ставало съвместно, под строй, а само един път в месеца са имали възможност да напуснат района на училището. Тук всички, които не са, всъщност всички ученички са живеели на пансион. През 1950 година тук е открито първото чуждо езиково училище, след, казах, 1944 година, който има 3 основни отдела – английски, френски и немски. В последствие английският отдел се премества в София и всъщност дава началото на вашето училище. За да бъдем конкретни, през 1954 година английските паралелки от Ловеч се преместват в София в състава на 35-то средно смесено училище с изучаване на руски език на улица Стара планина. Срещаме се с Хараман Пианичкин, който е част от първия випуск на английската гимназия. Първи учебен ден беше в един техникум до първа мъжка гимназия. Тук е съвсем наблизо. И ни строиха едни 180 деца. Двора дори не беше асфалтиран. И никой не познава никого. Може би някой се познавах. Аз лично идвах от квартал Захарна фабрика. Познавах само едно момиченце там и нищо друго. Училището не беше никак известно с нищо. Дори не беше известно въобще. Тъй като се появи някъде обява или обяви за него, може би през август месец. Така че всичко беше много набързо, много добре организирано, защото 180 души, 8 паралелки, идеално. Но Бартлет, която ми пое от първата година и продължи, и дълги години, до 90-те години тя преподаваше английски тук, в гимназията и в университета. Една жена ентусиаст във всички области, но най-много в театъра. По-новите поколения сигурно я познават от 2 български филма. Единият е "Мера според мера" на Георги Долгеров, където тя изигра Мисис Стоун, аферата Мисис Стоун, исторически факт. А другия филм е филма на Иван Андонов "Вчера", единственият филм, направен за английска гимназия, въпреки че е пловдивската. Тази жена беше ентусиаст, освен на английски език. Накара половината от момчета и половината от момичета да учат наизуст много неща. Шекспир предимно, разбира се. И след това ни въртеше в класовете
по английска литература като рецитатори на английски. Освен това, всяка година правеше по една постановка. През тази година за първи път започва провеждането на традиционните битови вечери на гимназията. И си спомням, че 61 година, ето тук в театър Българска армия, както се казва сега, английската гимназия изигра пред пълен салон, публика от университета, гимназията, дипломатически хора, театър Трудов фронт, където се играеше същата пиеса. Младежкият театър тук изигра пиесата на Оскар Уайлд, колко е важно да бъдеш сериозен. От тази пиеса, от участниците в нея, искам да спомена няколко души, които станаха емблематични фигури в българската култура. Преди всичко Васа Ганчева, режисьор, телевизионер, журналист, Боян Папазов, един от големите ни драматурзи и кинодраматурзи, Меглена Караламбова, която почти цял живот все още е жива и все още играе в театър 199, но много години игра точно на тази сцена, на която стъпи като на професионална сцена за първи път. Това, което си спомням особено в сградата, новата сграда, която започна да се строи година след като гимназията вече съществуваше, в новата сграда имаше много спорт, имаше голяма спортна зала, много се играеше навънка, тичаше се, имаше непрекъснато състезания, имаше великолепни учители по физическо възпитание, както се казваше тогава. Голяма част от бившите възпитаници на гимназията си спомнят за часовете по физическо и оспорваните спортни срещи с другите класове. Волейболните мачове, които събирахме тук в гимназията, играхме точно тук на това място, където е вашето поле. И от нашия випуск бяха нашия клас В и клас Г, които бяха най-големите съперници на волейболното поле. И нашите мачове събираха около, може би, 100-200 души около полето. Даже си изработахме специални флагчета, които се разменяха преди всеки матч, както правят сега в футбола и в другите спортове. Имахме флагче на нашия клас, флагче на Г клас. И това го правихме регулярно, вече след като бяхме 8, 9, 10 клас го правихме регулярно. Беше супер. Мисис Бартлет е един от най-емблематичните преподаватели в историята на гимназията, като за нея си спомнят представителите на почти всички випуски тогава. Бартлет беше прекрасен човек. Спомням си това, че тя живееше близко до нас в квартал Геон Милев и ме канеше на гости на чай в някои от уикендите и аз пих чай от тях и си говорихме на разни теми. И понеже тогава, по това време вече свирях на китара тук в гимназията и изпълнявах някои песни, тя ми подари първата ми оригинална касетка. Това беше албума на Common Arts от 83-та година с Don't Leave Me This Way и така нататък. Бартлет беше феноменален човек. Спомням си, когато я снимаха вчера в Мера според Мера, жената не се научи да говори български добре, винаги говореше с някакъв странен акцент. Българския. Виждал съм я как си поръчва, иска да си купи яйца, мляко, масло в магазина до тях и беше доста комична ситуация от време на време, но тя беше много добър човек. Много добър човек, с едни много интересни светли очи. Винаги гледаше, тя беше много такава нисичка, може би беше към 1,55 1,60 м и винаги сядаше на чина, който е на първата редица, за да бъде наравно с нас, никога не беше отсреща. А винаги сядаше на чина с лице към нас, за да си говорим и да сме по-близо до нея. Бартлет обичаше театъра. Тя ми донесе от Англия 3 партитури. От випуска на Боби Иванчев се срещаме и с директора на Британския съвет в България Любов Костова. От нея разбираме, че мисис Бартлет далеч не е единственият учител, за когото випуските все още разказват. Имахме невероятен историк. Лека му пръст Асен Николов. Той е емблема. Той е така чутовна емблема. Много са хората, които са оставили отпечатък и да, хората са тези, които създават духа. Никога няма да забравя часовете по химия. Тогавашната ни учителка Боряна Стоева, тя беше страшилище за випуска. В смисъл, всички се страхувахме, наистина искрено се страхувахме. Тя имаше един жест, като влезеше в час, както е бялата и манта, ръката й влизаше в джоба след първия звънец, когато се строявахме, за да сме готови за час. И имаше едно синьо тефтерче, там и бяха бележките на учениците. Тя хващаше в джоба и го подхвърляше така в джоба, което означаваше, че следва изпитване.
Аз съм правила замервания на пулса в час. Разликата между първи звънец и това тефтерче бяха такива грандиозни, че не е истина. Така че това е един от спомените, обаче също така съвсем малко по-различни спомени са, разбира се, веселбата по бригадите, разбира се, веселбата на военното. Ние бяхме един випуск с колко паралелки? Аз бях за паралелка, значи 8 паралелки бяхме. Много голям випуск. Правили сме доста интересни вечери на таланта. Имаше организирани екскурзии, в които дали един клас или няколко класа пътуваха заедно. Така, много са спомените. Много. Волейболни срещи. Дербито, вечното дерби между 8 В и 8 В клас и Г клас. До ден днешен те не могат да решат въпроса кой беше по-добрия клас, нали, В или Г. Мисля, че интересите ни бяха същите като на всички хора на тази възраст и вашите са същите. Какви са? Говорихме си за училище, но не само. Между другото, длъжна съм да кажа, аз бях от тези, които не ходех, не бях от фън децата. Аз бях от тези, които бях много прилежна. Например, носех дневника на класа, нали? Бях от тези. Така че не винаги бях част от много фън групичките, но пък зная много добре, че моите приятели, сега сме страхотни приятели с съучениците ми, си говорили и ходеха по и купони. Една от екскурзиите ни беше... Няма никога да я забравя. Пееше се много, пяхме изключително много тогава. Сплотяването беше, защото бяхме извън клас, защото на една щура възраст, нашата тогава учителка Хица Владимирова, тя ни беше оставила да се забавляваме и ние се забавлявахме здраво. Никога няма да забравя една от прекрасните ми приятелки и съученички Пепа, която излезе от една от стаите и крещеше по коридора: I want big balls! И пееше, ама с цяло гърло и се вижда, че е готино. И този дух е страхотен. Военното беше странна история, защото, правихме и щуротии, например, сипахме захар в резервоара на полковник Сотиров. Не беше много приятно. Бяхме наказани, с патешко ходене трябваше да стигнем до селото и обратно. Най-гадно беше наобратно. Правихме стрелби някакви, нали? Но всъщност носехме куртки, такива организирани неща. Но истината е, че пак се забавлявахме. И даже до ден днешен спомените ние, понеже редовно се събираме нашия випуск, на всеки 5 години си правим голямо събиране, на което, между другото, от около 200 души випуск се събираме към 120 души. Една много важна тема беше, не знам колко е педагогично да го кажа, но бележките, извинителните бележки, защото имаше бележки, които се раздаваха и се подпечатваха и имаше разговори от сорта: напиши ми отсъствие за утре, аз сега отивам да взема бележка от еди кой си ще ми я завери и ще ти я донеса. И, разбира се, и това са нормални неща. И по това време. И всъщност много интересен въпрос е: вярвате ли, че тези истории биха попречили на някого да сметне тогава, че от випуск, който е правил такива номера, каквито са ни познати и на нас, може да излязат толкова много успешни в момента личности? Първо, това са съвършенно нормални неща, които се случват на всички възрасти. Аз имам 3 деца и зная много добре, че това е съвършенно нормална училищна среда. По това не може да се съди нито по успеха от един единствен предмет, можеш да съдиш кой какъв ще бъде след завършване на училище. Натрупванията, които получаваме, избояват много по-късно понякога. Човек не винаги е наясно със себе си и второ, не винаги попада там, където най-добре ще се реализира. Зная, че това, което създава успешните личности, е добра среда за учене,
мотивация да стигнеш надалеч, свободата да експериментираш. Това са изключително важни неща, които дълбоко вярвам във всички години, във всеки випуск са били важни за успеха. Военното обучение бяха часове, в които ни обучаваха как да се борави с противогаз, как да се раздобява и издобява автомат, какви са методите за защита при някакви катаклизми вследствие на военни действия, защото тогава ни казваха, че големия враг е еди къде си и ние трябва да се защитаваме от тях. Такива бяха времената, но си спомням, че един капитан или полковник, вече не спомням неговото име, идваше в клас и ни обучаваше как да раздобяваме калашников. Имахме състезание за това и аз бях стигнал примерно 26 секунди изглобяване и разглобяване на автомат калашников. Беше страшно интересно за нас лично като момчета. После военното обучение, на което ходихме, учиха ни да стреляме, учиха ни как да се предпазваме от химически атаки и така нататък. Но това беше кратко време, в което ни извеждаха навън извън София на военно обучение и правиха такива упражнения. Да, и помагали ли са тези екскурзии за сплотяването на колектива, за добиването на нови приятелства? По-скоро приятни или тежки са били изживяванията? Не. Изцяло приятни. Нямаше тежко нещо. Тежкото нещо беше по-нататък в казармата. Приятно, защото ние го разглеждахме като неходене на училище, общо взето. За нас това не беше училище. За нас това беше някакъв фан, който трябва да изкараме навън и да се научим на някои неща, които са неинтересни и които са любопитни. Общо взето приятно, да, сплотяваха ни страшно, защото правихме филинело дори и там. След пътуванията обаче идва време за учене, а щом говорим за английската гимназия, няма как да пропуснем олимпиадите и съответно постиженията на учениците. Няма да забравя как редовно по време на олимпиадите по английски език основният ни съперник беше английската гимназия в Пловдив. По математика ние се мерехме с Софийската математическа гимназия и даже много често ни наричаха математическа гимназия с преподаване на английски език, защото математиката наистина ни беше един от силните предмети. Все още по време на част от състезанията по математика се намира някой, който да ни нарече ученици от първа английска математическа гимназия. А ето как го приемат учителите ни днес. Няма да си изкривя душата, става ми приятно. Това е признание за труда на колегията по математика, но по никакъв начин не се заблуждавам, че това е математическа гимназия. Математическите гимназии са нещо много специално. Това, което ме радва при такава грешка е, че наистина учениците на първа английска са блестящи не само при овладяването на език, а и в овладяването на тази наука, която малко или повече смята, че е само приоритет на учениците от математическите гимназии. Решаваме да проверим как са се провеждали часовете по точните науки преди. Затова се срещаме с един от бившите учители на гимназията, Теменушка Дашева. Най-ярките спомени, това са нашите ученици. Съвсем честно и почтено. Тези, които участваха системно и добросъвестно в урочената си дейност и в час, и тези, които работиха заедно с моята персона в извънкласна работа, и това е гордостта и на училището. Големите награди по така известното техническо и научно творчество на младежта. Кои бяха основните цели, които си поставяхте като учител по време на престоя ви в гимназията? Първата най-основна цел да ги науча на това, което аз знам, и аз да се науча на това, което е ново, за да го предам. И имаше неща, които учихме заедно. И аз, и моите ученици. Предвид на това, че техниката и науката се развива много по-бързо от това време, в което ние живееме, и визирам компютрите. Аз се учих заедно с тях. Аз не съм учила като ученик и като студент компютри, заедно с тях. Тъй като сега не се намираме в час и можем спокойно да ви признаем, че нашите родители си спомнят за тези години, свързани с режима, и учителите по точните науки, като например вас, като за едни по-строги учители. Такъв учител ли бяхте и вие? Така беше, но в същото време намирах и приятелски разговор с тях и ви казвах защо. Защото ние работихме извън класна работа. По линията на ТНТМ всеки клас имаше по същия начин, както сега правите състезания, олимпиади.
Ние и сега се събираме така нареченото методическо обединение на физико-математическите науки, на природните науки. Всеки четвъртък, последния четвъртък на месеца се събираме ние пенсионерите, живите пенсионери, и прикарваме чудесно, спомняме си какво е било, за учениците си спомняме, гордеем с тези, които ги чуваме и чрез средствата за масова информация, и че те ни разпознават и минават от единия тротуар на другия да ни поздравят. Много съм емоционална, така се получи с един от нашите ученици, неочаквано. Не можах да го позная, но той ме разпозна. Така че ме поздрави и бях приятно изненадана. Така че това правим и си спомняме за хубавите дни. В 7-7 без нещо, директор, заместник директор, всички ученици се строяваха, такива бяха условията тогава, нали, ме питахте разликата, така че се строяваха по класове, влизаха, проверяваше се за подстригване, проверяваше се за униформа, правиха физзарядка и тогава влизахме всички. Малко хора отсъстваха и малко хора закъсняваха, визирам учениците. Просто всички си бяха в клас. И си започваше работата на време. И другото, което искам да ви кажа също по отношение на работата, имахме голямо междучасие, както и сега, но тогава се събирахме всички в учителската стая и коментирахме много от нещата, които са ни вълнували или които сме видели и ние сме имали проблеми, как да ги решиме, заедно помежду си или чрез ръководство, за да ги решавам. Кои бяха най-сериозните ви изисквания към учениците? Да започнем първо от влизането в час с звънеца и излизането с звънеца. Това се спазваше и да си учат уроците, да бъдат готови за всеки час. Така както в момента го прави Иван Георгиев. Но чудесно работно място, чудесно училище, чудесни колеги, чудесни ръководители. Това поне в последните 25 години, в които съм в това училище, съм го така преживял, така че мога да го така на 100% го гарантирам. Чудесни деца, разбира се, също, защото без тях нямаше да и това училище. Както казва господин Георгиев, чудесни деца. Но всяко едно от тях среща нещо не чак толкова чудесно, още с влизането в гимназията. Това, което почти всички си спомняме от 8-ми клас, са дългите списъци с думи, свързани с интензивното учене на английски. Накрая обаче осъзнаваме, че така сме оползотворили цяла една година и сме положили основата на езика, който овладяваме за цял живот. Подгответо на яркия ми спомен е огромното количество думи, които трябваше да учиме. Значи ние до тогава, както може би повечето прогимназисти, аз не твърдя, че това е било уникално за нас, но както повечето прогимназисти бяхме свикнали, учител да преподава един урок, след което ние си го учиме с домашно и така нататък. Тук като започнаха да се бълват по 25-30 нови думи на ден и първите няколко дни нямаш проблеми, докато все още са 25, 50, 75, 100, 125, но като минат 2 седмици, когато станат в хилядите и продължават да бълват със същия темп, тогава нещата стават малко страшнички. Знаете ли, после се свиква. А ето какви са основните трудности, с които осмокласниците трябва да се справят според техните учители. Според мен, като изключим новата среда от хора и учители и училище, в учебно съдържание с многото думи, които трябва да се пишат, с изключително интензивния начин на обучение, с дългите домашни, но има също и прекрасни неща, които като пиесите, които се започват втория срок и са свързани по някакъв начин с развиване на говорни умения на ученика. И след това има една приемственост между пиесите, които се започват, може би като скетчове или пиески малки в 8-ми клас и след това се развиват в 9, 10, 11 и 12 клас. Английската гимназия не е просто гимназия. Това е институция на интелекта, ерудицията и свободния дух. Институция, в която се изграждат личности. Особено се гордея с постиженията на физиците в първа английска, както те сами се наричат. Много от тях достигнаха до научния световен връх, участвайки в международните олимпиади по физика в Иран, в Австрия и в Индия. Много от тях са вече доктори на физическите науки, магистрати и
още студенти в Стенфорд, в Принстън, в Харвард, в Йел, в Кембридж, в Оксфорд, в Токийския университет, в Хайделберг и други най-престижни университети на света. Логично е, когато се заговори за пиеси, а след това се изредиха и част от най-престижните университети в света, да се сетим за Холивуд. Разбира се, английската гимназия може да се похвали и със свой възпитаник, който е смятан за един от най-успелите българи в Лос-Анджелис. Ето какво споделя за преживяванията си в английската Николай Стоилов, специално от Калифорния. За мен е огромно удоволствие да споделя с вас възхищението си, удовлетворението от това, че съм завършил английската гимназия в София. За мен е чест и бих казал привилегия да съм бил приет, учил и завършил първа английски езикова гимназия в София. Това беше най-престижното училище в страната и всички знаете, изпита за него беше изключително труден, много малък брой кандидати попадаха в училището, а при завършването му огромен процент от завършилите английската гимназия влизаха в най-престижни университети в България и в чужбина. И като потвърждение за всичко това, да ви разкажа един епизод от моя живот, който и до ден днешен е много жив в моето съзнание. След завършването на английската гимназия, аз бях прият в ВИТИС Кръстю Сарафов, който сега се нарича надфис, специално актьорско майсторство за драматичен театър. Както разбирате, моето поприще и моята професия е актьор. Тогава, след като издържах всичките изпити, 7-те кръгенага в ВИТИС, и накрая, последният от тях беше разговор с комисията, в който разговор те се запознаваха или определяха твоето интелектуално ниво. И няма да забравя в този разговор професор Николай Люцканов, който беше един от най-големите имена в нашата театрална сцена, в режисурата за театър и в въобще всичките ни среди на изкуството в България. Тогава ме попита: Николай, ти си завършил английската гимназия с златен медал, първи по успех. Какво търсиш тук? Да ставаш актьор? Отиди, стани дипломат, стани доктор, стани политик. Имаше преди международни отношения. И това ме замисли. Наистина, повечето от студентите, които завършиха английската гимназия, след това продължаваха в тези най-престижни поприща в световната, в човешката реализация, да кажем. И тогава за миг наистина си дадох сметка какво име имаше английската гимназия и какъв залог за един огромен успех тя е и продължава да бъде, надявам се. Другото нещо, което действително ми показа колко много ми е дала, е когато бях прият след това да уча в Guildford School of Acting, което е едно от най-добрите актьорски училища в Англия. Попадайки там, веднага разбрах, че нивото на английския ми език, който идваше не от другаде, от английската гимназия, от образованието ми там, беше на доста сериозно ниво. И даже когато ставаше въпрос за произведение на Шекспир, беше почти на нивото на родените там, в Англия. Тъй, че бъдете щастливи, горди и продължавайте да носите светло и високо името на английска гимназия. Английската гимназия е едно магическо място. Тя е символ на свободния дух, на качественото образование, на мащаба на личността. Английската гимназия е едно уютно място, дом, където човек се връща при себе си. Най-важно за мен е това да учениците, с които работя, с някои по-кратко, с други доста години, по 4-5 години,
да бъдат грамотни всъщност и когато излязат от гимназията, наистина да бъдат едни съвремени хора, достатъчно грамотни. Като казвам грамотни, имам предвид не само да познават езиковите правила, нали, което е задължително и неизбежно, но и да бъдат функционално грамотни. Ярък пример за това е професорът по конституционно право и служебен премиер на България през 2014 година Георги Близнашки. Нещата бяха много по-строги. Тогава всички ходихме с униформи, момиченцата с престилки. Много се гордеехме с емблемата на гимназията, която носихме закачена на джобовете на курките. Но имаше строги изисквания за дължината на косите, дължината на полите, респективно на престилките, и това създаваше конфликти от време на време с нашите учители, с администрацията на гимназията. Но имаше и свободолюбиви учители, определено, които насърчаваха един по-свободен стил на общуване. Въобще английската гимназия се отличаваше със своето свободомислие и мисля, че е запазила този дух и до ден днешен. До края на завършването. Въобще футбола и баскетбола бяха на голяма почет. Както вече имах повод да кажа, филмът вчера се играеше и в Софийската английска гимназия, много преди да се появи по екраните на страната. Това е най-хубавото, което остава. Това желание за изява, този хъс, да търсиш обществено признание, който ти се превожда до края на дните и в крайна сметка осмисля живота на хората. Учениците на английската никога не са спирали да мечтаят свободно. Именно в часовете по литература те развиват умения за убедително говорене пред публика и следователно за успешно представяне на своите проекти в бъдеще. Ако поне веднъж моите ученици, като излизат от час по български език и литература, си помислят, че учителя не е само невзрачен, със съмнителни научни познания, а нещо по-значимо за него, значи аз съм успяла. Ако не, поне веднъж моите ученици завоювали успехи на олимпиади, конкурси за есета, зрелостни изпити, кандидат-студентски кампании, решат и преценят, че поне малко съм им помогнала, значи аз съм успяла. Ако имам и минимален дял за славата, авторитета на гимназията, в която имам честта вече 25 години да бъда, значи аз съм щастлива. Благодаря ти, Първа английска. В ученическите ми години в английската гимназия ние просто учихме, при това учихме много, защото друг начин нямаше. Учителите бяха изключително взискателни. Това бяха хора на много специално ниво преподаватели и те изискваха от нас много повече, отколкото в другите училища, които, както казахме, ние те са за разхубавяване, а ние се скъсвахме, образно казано, от учене. Промените в България се зародиха тъкмо в тези училища, защото хората, които учат в тях, имаха възможност да четат книги, да слушат музика и да разбират онова, което Битълсите и разните състави тогава пееха. Не само да слушат тази музика. Те можеха да четат списания, имаха възможност по някакъв начин да слушат вражески радиостанции на съответните езици. И съответно, тъкмо там, без да се усети тогавашната власт, стана голямото пречупване. Не искам да ви кажа колко много от нашите съученици, чието родители все пак имах тогава възможност и по работа пътуваха в чужбина, дипломати, търговци и всякакви други, носеха в България литература, английска, книги, списания, плочи грамофонни, магнитофонни записи. И всичкото това нещо се предаваше от ръка на ръка и то всъщност роди положението, в което в част по физкултура в двора на гимназията тогавашният преподавател другаря Николов, нека да го наречем Боби Николов, на командата а сега маршова песен, ходил марш и всички започнахме да пееме Yellow Submarine.
в 2/4 такт и да маршируваме до тази песен. Колежанският дух е нещо много важно. Принадлежността към дадена общност, към дадено училище, това е характерно за цивилизования западен свят. И беше характерно за това, което се случваше в езиковите училища и защо не и в английската гимназия. Много от хората, както казах и до ден днешен, на този принцип и на тази база са определили по-нататъчните си връзки и отношения, ако щете делови връзки, всякакви взаимоотношения. Да не говоря, че много от съучениците си спожениха един с друг, което пък е така еманация на най-голямата близост за свързване. Част от бившите възпитаници се опитва да пресъздадат колежанския дух от своето време, пречупен през призмата на 21 век като настоящи учители в гимназията. Валентина Андонова, например, е прекарала почти целия си съзнателен живот в сградата на Дондуков 60. Английската гимназия е моето училище. Тук съм учила от самото начало, още от първи клас в 112 училище. След това продължих обучението си в първа английска гимназия. Обичам работата си. Вълнувам се, когато работя с млади, ентусиазирани ученици и се опитвам да съчетавам традициите на гимназията с новите методи на преподаване и използването на информационни технологии. Спомням си с умиление годините прекарани в английската гимназия. Най-ярки спомени са ми останали от участието ми в оркестъра, различни мероприятия, турнета, концерти, както и часовете по история, ръководени от моя преподавател Асен Николов. Часовете му бяха наистина много интересни. Той имаше нови, различни методи на преподаване в сравнение с останалите преподаватели. Преподаването му е изпълнено с драматизъм и същевременно много нови интересни неща научавах в часовете. Голяма част от учениците, които влизат с най-голямо желание в часовете по история, в последствие се ориентират към обществените дейности. Първа английска е завършил и народният представител Петър Витанов. Гимназията ме направи, създадаме като човек, като личност, защото тук усвоих, изградих чисто човешките си ценности. Тук се оформих като човек. В последствие винаги съм търсил контактите от английската гимназия за всяка една моя дейност. Било то обществена или бизнес начинание. Ако щете, лекарите, при които ходя, са лекари от английската гимназия, юристите ми, адвокатите, с които имам взаимоотношения, са ми приятели от английската гимназия. Ако теоретично не сте на официална вечеря с други представители на дадена политическа партия или някаква организация, ми с приятели, говорите си съвсем свободно и трябва да разкажете някаква забавна история, свързана точно с английската гимназия. Каква ще бъде тя? Нещо интересно, което се е случило и помните до ден днешен. Много с историите. Имах един от най-добрите ми приятели от моя клас, Бог да го прости, Добрин Дойчинов се казваше, лекар, топ хирург, който нелепо загина преди година. Той имаше много специфична особеност, чувство за хумор и си спомням, че беше единственият човек, който се осмеляваше да противоречи на въпросния учител преди малко, Стойно, за когото стана дума. Спомням си един такъв диалог, но той може би малко дебил. Минава въпросния Стойнов между чиновете и нашия приятел Добрин, който е така полегнал, и му прави забележка: Добрине, да ти дам възглавничка. И той каза: не, искам геврек. И Стойно вика: геврек? Човек не може да повярва, че някой се осмелил така да му отговаря. И пита: ама с малка или с голяма дупка? И нашия приятел каза: с сусам. И като каза с сусам, това беше може би последното му присъствие за срока, беше изгонен и повече не го пусна. Такива случаи имаше много.
От английската са излезли много успели личности, като всеки един. Освен здравото учене си спомни и поне някоя забавна история. От час, екскурзия, военното или просто излизане с приятели. Защото точно това ни отличава от другите училища и определя неподражаемия дух на английската. Тук винаги някак успяваме да съчетаем удоволствието с ученето и да ги превърнем в незабравимо изживяване. Доцент Виолета Димитрова сега е част от екипа на Майчин дом. Носител е на медал Златен Хипократ. Като бивш възпитаник на английската, тя също ни разказва освен за часовете прекарани над учебниците по химия и биология, така и за своите забавни преживявания в гимназията. Много са, но един смешен и необичаен спомен е това, че в 10-ти клас изчезна дневника на класа с всички двойки, тройки и неизвинени отсъствия. И когато всички доволно потривахме ръце, се оказа, че нашия класен ръководител, който ни преподаваше по военно дело, има дубликат, водил е двойно счетоводство на всичко, което има в дневника и успя да го възстанови за броени дни. Така че нашите надежди да ни се опростят слабите оценки и отсъствията просто загинаха. Започнах работа като учител по биология в английската гимназия през миналия век и вече почти 20 години съм част от екипа на английската. Много или малко са 20 години. Зависи от гледната точка. Погледнато в еволюционен аспект, 20 години са само един миг, изключително малък период от време. Но ако те са пулсирали с ритъма на много млади сърца, ако са били тревожни и усмихнати, пълни с живот, то тези години са много. Толкова мигове на щастие, споделени с учениците, дошли да кажат: госпожо, приета съм, ще уча медицина, фармация, стоматология. Скъпи ученици, бивши и настоящи, обичам ви. Обикновено казват, че работата в такова училище елитно е предизвикателство. Това не е шаблон, това си е до голяма степен истина. Всеки, който работи в тази сфера и специално в английската, би трябвало да се чувства уверен в това, което върши, а това изисква и подготовка. Тази подготовка отнема време, отнема усилия и всички, които работят тук, са с готовност да отделят необходимото време, за да израснат както професионално, така и да усещат удовлетворение от труда с учениците. Духът на английската е останал жив през всички тези 60 години, независимо от обществените нагласи. Трайчо Трайков, който е министър на икономиката, енергетиката и туризма от 2009 до 2012, също е част от бившите възпитаници на гимназията. За мен преди всичко от това време, когато аз учих края на 80-те, 84-та до 89-та година, беше абсолютно безкомпромисния подбор и качеството на хората, които попадаха там. Сигурно си спомняте филма Вчера. И това, което виждате там, за мен не е измислено. Включително и с песента, която си стана химн на хората след това и на моите приятели. Кога гледахте филма Вчера за първи път? Когато излезе, веднага. Може би сме били 11 клас или 10. Бяхме унемяли, че такова нещо въобще може да се покаже в социалистическа България. Мислехме, че цензорите нещо са проспали. Част от учителите ни по английски днес са преживели историите от филма Вчера от първо лице и все още се спомнят за уникалните мигове от тези времена. Както ви казах, се чувствам един от динозаврите в това училище, защото не само съм преподавател от много години, но съм и бивш възпитаник на тази гимназия. Така че това е за мен моя втори дом. Първа английска за мен е моето първо постижение и личен успех. Тъй като ме приеха тук по времето, когато тя беше не само първа, но и единствена по рода си в София и конкуренцията беше смазваща, може да си представите.
Фактът, че част от учителите ни преподават в английската вече повече от 30 години, е категорично доказателство за уникалната атмосфера в гимназията. За тях това не е само работно място, а истински втори дом. За мен английската е всичкото, което човек би могъл да си поиска в професионален план. Една изключително авторитетна институция, една цитадела на знанието, където всеки учител може да направи най-доброто, на което е способен. Аудиторията, пред която заставам в продължение на 34 години, от млади, мотивирани, амбициозни хора, ме кара да се раздавам до край. Поддържаме в изключителна форма, опитвам се да не изоставам в нищо и така се запазвам млад. А в личен план английската е мястото и това са хората, с които съм споделила най-щастливите и най-трудните мигове в живота си, за което им благодаря. В нашето училище всяка година има общо над 1000 ученици и учители. Така, в една сграда се срещат 1000 индивидуалности, които трябва ежедневно да работят в екип и да изпитват удоволствие от дейностите в гимназията. Една от най-трудните роли има човекът, който отговаря за тези 1000 души, обединява ги и ги подкрепя. Директора на английската, госпожа Нели Петрова. Ами аз се старая да създам една изключително креативна атмосфера за всички, за преподаватели, за екипа, за персонала и най-вече за учениците, така също и за вашите родители. Но освен да ви научим, да ви дадем едно сериозно качество на образование, след като завършите това училище, ви даваме възможност през всичките години да изявите своите таланти, своите желания за извънкласна дейност. Това е училището, може би, с най-много извънкласни форми на обучение, клубове, спортни секции, най-различни проекти, в които вие може да се включите, така че се старая да бъде много разностранна дейността на училището, като, разбира се, задача номер 1, това е вашето обучение, вашето образование и то на високо ниво. Доказателство за това се вижда от вашите постижения като бъдещи студенти. Няма ученик на първа английска езикова гимназия, който да не е станал студент веднага след дипломирането си. На всички кандидат студентски кампании вие показвате изключително високи оценки на изпитите, на приемните изпити, както в чужбина, така и в България. Така също от много университети, с които ние поддържаме обратна връзка, се вижда, че вие като студенти също сте на, може би, най-високото ниво. Поради простата причина, че както ние едно време като ученици, така и вие сте се научили как да учите. Тоест да придобивате знанията по така максималният възможен по-бърз и по-лесен начин, но да придобивате голям обем от знания и задълбочени знания. Нели Петрова познава отлично всички страни на гимназията, а в душата й е кодиран духът на английската. Причината може да бъде само една. Тя също е част от бившите възпитаници на нашето училище. Ами аз смятам, че много учехме. По всички предмети сме учили изключително така интензивно. Вие също учите много, но сме имали изключително приятни моменти. Но духа, който го съхраняваме и който и аз се старая като директор да съхраня, с тези битови вечери, с Шекспировите вечери, с спортните изяви, това го имаше при нас също и сме участвали с голямо удоволствие. Гимназията защо има своя дух? Защото е дух така на творчество, на по-голяма свобода, точно на мисленето и на развитието на учениците и на преподавателите. Така че има много прилики, разбира се, съответно с времето, в което ние сме живяли, има и разлики. Униформата беше при нас задължително условие, при вас малко трудно се получава, но хубаво е, че като представителна все пак и имаме. Имали сме изключително приятни моменти, но за мен най-важно това е отношенията, връзката, която ние сме създали като членове на едно голямо семейство на английската гимназия и ние си поддържаме до ден днешен с нашите съученици
Много топли, много приятелски отношения. Приблизително знаем кой къде е, как се развива, което мисля, че и вие го правите и трябва да го правите. Не случайно се постарах така през последните години да дам възможност да има алумни асоциация. И ето тук е момента да се обърна към всичките настоящи зрелостници, бивши зрелостници и бъдещи зрелостници да се включат в тази алумни асоциация и да имат контакти помежду си, защото винаги сме си помагали. Иначе какъв ученик беше Нели Петрова? В кои часове влизахте с най-голямо удоволствие? Имаше ли някои предмети, по които ви беше по-трудно? Да, разбира се. Трудно ни беше много по химия при госпожа Стоева, трудно ни беше много по физика, но винаги съм учила, нали, с така желание. Любими предмети, естествено, аз съм завършила география и икономика. Географията и икономиката, тя беше тогава само география. При госпожа Лазарова ми беше много приятна. С голямо удоволствие в часовете по математика, защото моята специалност има много математика. Така че не съм имала някакви предмети, по които да ме било нещо много притеснително. По химия, разбира се, всички ученици, тъй като ни изпитваха много сериозно, наредени по 4-5 души на дъската, и тогава трябваше много да се учи задълбочено и да не се изложиш пред госпожа Стоева, защото тя пък беше, освен перфектен химик, беше изключителен човек. И да се изложиш при госпожа Стоева наистина никак не беше редно. Така че сме учили там може би най-много. Но да не забравяме, че английската литература в 11 клас, при която на мен са преподавали много така изключителни бивши преподаватели на това училище, госпожа Борисова, госпожа Младенова, английската литература наистина бяха изключително приятни часове. И още нещо, разхождали сте се почти 5 години в коридорите на гимназията като ученик. Вярвали ли сте, че някога в бъдеще, пък и то не е чак толкова дълго след това, ще оглавите гимназията? Изобщо как сте си представяли бъдещето си, когато сте били ученик? Това никога не съм си представила, че ще оглавя гимназията и никога, нали, човек не може да предполага как ще му се развият нещата, но може би тук е момента сега да споделя, че когато, както и сега продължаваме същата традиция, се избира така кандидат-гимназист с най-висок успех влязъл в това училище, тогава когато аз станах кандидат-гимназист, ме избраха мен, за да поздравя гимназията от името на новите ученици в училището. И аз всъщност първата ми реч, която съм изнесла отвън на двора, беше когато аз станах гимназистка. Учителите бяха избрали мен, аз влязох втора или трета по успех в това училище и тогава те се спряха на мен и аз тогава поздравих за първи път. И както виждате, може би това е била така някакъв знак на съдбата, че от тук нататък аз все ще бъда тук отвън на двора и ще поздравявам следващи випуски. Така че това е много интересно, не съм го споделяла до сега, но ученичката бях аз. Много интересно. Иначе с какво ви помогна владеенето на английски език в професионален план? Всичко. Веднага като влязох в Софийския университет, веднага, нали, с преференциите, че ние сме ученици от езикова гимназия, ние имахме право тогава да учим втора специалност, каквато изберем. Естествено, аз избирам веднага английска филология, така че моята втора специалност е продължението на това, което съм научила в това училище. Всичко, което съм създала в този до момента моят така житейски път е било свързано с езика, който зная. Защото, освен като директор, вие знаете, че съм преподавател, така също пиша учебници, нали, всичко това е на английски език. Комуникирам с различни институции от България и от чужбина, правим проекти заедно. Знаете, че без английски език абсолютно невъзможно да се справиме с тази така широко обхватна дейност и работа на цялото училище. Така че за мен езика това е едно наистина, без да звучи като клише, изключително богатство.
и трябва да се знаят вече от вас минимум 2 чужди езика. Английската гимназия има една от най-силно развитите извънкласни дейности в страната. При нас важи следното правило. Ако проявяваш интерес към нещо, а за него все още не се събира дадена група, просто намираш съмишленици и заедно създавате нов клуб. Ученическият съвет е изключително важен, понеже той взима ученическите идеи и ги влага в самото училище. Тоест, ако някой ученик има оплакване от нещо, винаги може да се говори, винаги може да бъде връзката между учениците и преподавателите. Важно е това, което се преподава, но също така важно е и личностното развитие извън класовете, извън час. По този начин ние намираме своите таланти и в крайна сметка се развиваме като личности. Според мен по този начин в последствие може да променим не само самите себе си, а и гимназията и дори държавата. Аз съм завършила друга езикова гимназия и когато дойдох тук преди 33 години на работа, мислех, че тук е прекалено академично, прекалено ограничено и така нататък, но се оказа, че всъщност тук има един дух, който много добре изразява същността на човека, както неговите искания и желания в областта на образованието, така и в всички артистични прояви, които има в английската гимназия. Учениците създават артистична атмосфера с своите общоучилищни изложби, с изложби, в които участваме на регионално и градско ниво. Едни прекрасни събития, като заедно в многообразието направихме също с пак интересното мислене на ученици, лого, знак, значка, всичко това, плакати за различни събития, за различни участия на училището. Всичкото това е едно постоянно многообразно развиване на тези ученици. Всяка година правим и пленери. Пленерите са еднодневни, но отиваме в градината, те рисуват, създават отново интересно творчество, обучават се. За създаването на логото на гимназията си спомням, че използвахме идейният проект след голяма акция и конкурс. Това беше голямото дърво в училищния двор, който символизираше дървото на живота, с птичките, които пък са образите на учениците, които идват и отлитат. И разбира се, в корените на дървото на живота, на дървото на училището, книгата на познанието, с което те се обогатяват в това училище и излитат към всички краища на света със своите вече натрупани знания. Какво е английската гимназия? Това е училище с особена атмосфера, с особен дух. И този дух го създавате вие. Защото виждам в очите ви любопитство, любознателност, дразновение, понякога колебание, но и желание да се докажете. Вие работите за английската, но и английската работи за вас. Тя ви дава възможности да се развиете, да покажете най-доброто от заложбите си. Защото сигурно сте чели мисълта на американския философ Джон Дюи на стената до учителската стая. Виждали ли сте я? Училището не е подготовка за живота. Това е самият живот. Ето това е английската. Самият живот. А има и хора, които прекарват целия си живот в името на английската. Нещо повече. Времето не ги притеснява. Напротив, Николина Ангелова вече повече от 50 години е неделима част от живота в гимназията. Започва работа като учител по музика, а точно преди 38 години основава Духовият оркестър и е негов ръководител до днес. Униформите бяха задължителни, имаше и шапки и те хвърчаха през прозорците, за да могат да влезат учениците в училище. Пресилки имаше. Задължително беше. Много ми е приятно да работя с младите хора. Те ме държат. Учениците са същите. Учат старателно. Много са амбициозни, бързо напредват в оркестъра и аз ги включвам веднага в концертния състав. Имаше някакъв малък оркестър, но ми се помогна от
района, от градския съвет. Купихме нови инструменти. Първоначално свирихме само маршове, но пробвах една концертна пиеса и публиката я хареса. И от тогава вече имаме и концертен репертуар. Оркестъра трябва да... Те учениците не знаят нотите, но започват при мен от АБ. Учат ноти, учат свирене на инструмент. Първото турне на оркестър беше в Англия. Крис Бартрет и Мерсия Макдермот, винаги помните, те организираха това пътуване. То беше в чест на детето. Имахме 6 концерта в Лондон, един от които беше в Кралския колеж за музика. Направени се запис и излезе грамофонна плоча. Други пътувания в Германия сме били, разменни гостувания с оркестър от Мюнхен, а сега имаме разменни гостувания с оркестър от Одеран. Всъщност имам един много силен спомен, свързан именно с това. Свирах на тромпет в оркестъра, въпреки че не го бях пипал 29-28 години, чак докато не попаднах по време на една кампания на една сцена с Акага и се надявам да не съм изложил прекалено много хората. Междувременно научаваме, че Николина Ангелова все още си спомня за участията в оркестъра на Трайчо Трайков. Той свирише на тромпет и беше добър ученик. Но в същото време и Трайчо Трайков не е забравил изключителната осанка на Николина Ангелова. Интересното е, че аз съм я запомнил като винаги усмихната, въпреки че това не съм сигурен, че е най-характерното качество. Тя доста често крещи. И така, естествено, като всеки диригент трябва да е експресивна. Но това е човек, който умееше като водата да мине от всякъде, да намери изход от всяка ситуация. В извънкласната дейност, освен с наградите на оркестъра, английската може да се похвали и с успехи в спорта. Отборите ни по футбол, волейбол и бадминтон също вдигат трофей на много състезания. Горд съм, защото има много добри спортисти. На първо място това е баскетбола. За тези 30 години 2 пъти сме шампиони на Република България по баскетбол. Но все пак, преди всичко останало, английската остава известна като място за развитие на ученици в сферата на хуманитарните и точните науки. Възпитаниците на нашата гимназия винаги са получавали грамоти, награди и медали в различните олимпиади и състезания. За мен английската гимназия е един оазис на творческото мислене и на съзиданието. За да опише креативните идеи на учениците на гимназията, Фани Криспин използва цитат от английския романтически поет Уилям Уордсворт. What we need is not the will to believe, but the wish to find out. Тази година с 12-ти клас имахме и бизнес английски. Това, което ме впечатли е, че те имат една нагласа и една готовност за отворено съзнание към неща, които са нови за тях, които са непознати. Така че смятам, че с такива ученици, които наистина са новаторски насочени, към бъдещето ни е сейф, както се казва на английски. И всъщност това е най-удовлетворяващия аспект от цялата работа. Така че беше истинско удоволствие да работя с тях. Без преувеличение, за мен английската гимназия е чудо. Или иначе казано, ме накара да повярвам в чудесата. И по начина, по който започна всичко в далечната 2000 година, като начало на така професионалното ми пребиваване тук, което обаче се превърна в едно много после лично преживяване. Тоест, в това отношение, ако има определение за щастие, мога да кажа, че съм щастлив човек. Една от причините да съм щастлив е обстоятелството, че моите ученици се реализират. Не мисля ще да изреждам успехите. Достатъчно е това, че някои от тях са вече преподаватели в юридическия факултет. Затова казах, че
се убедих в максимата, че понякога ученици се надминават учителите. Английската гимназия е едно специално място между парка Заимов и паметника Левски, между свободата и дълга. Това е специално пространство на освободеността. Там, където можете да научите как да се учи. Пространство на споделеност и на смисленост. И точно на това специално място в момента се изгражда новият корпус на английската. Това е резултат от всеобщите усилия на ръководство, учители, ученици, столична община и хора, които подкрепят нашата гимназия. Всеки трябва да помага според силите си. Аз в момента съм общински съветник в София и се радвам, че можахме заедно с други колеги общински съветници да помогнем да бъде финансирано изграждането на новото крило сградата, така че да могат учениците да учат в една смяна в нормални часове, да не започват прекалено рано, да не завършат прекалено късно. Както станах директор, това беше всъщност една от моите каузи, че трябва училището да се разшири, защото всички знаем при какви условия учим. Пътувайки извън страната, виждайки други училища с кабинетите, с лабораториите, за мен това е една цел, която веднага реших да си поставя и благодарение на Столична община, на Министерство на образованието успяхме да я постигнем, за което трябва да благодаря много. И новата сграда, това е първият корпус. Първият корпус трябва да отвори врати за новата учебна година. В момента е с вътрешни довършителни работи, които предстоят и с обзавеждането. Това смятаме, че през лятото ще се справим. Най-хубавата новина е, че мога вече да го обявя официално. Втория корпус също е одобрен и от следващата пролет започва втория корпус на училището. Така че бъдещите възпитаници ще имат удоволствието да учат наистина в една подновена сграда с много кабинети. На първия етаж има голяма зала, която е презентационна, музикална, танцовална, където ще могат да репетират, да се събират повече ученици на едно място за различни събития. И отделно има няколко компютърни кабинета, говоря за първото тяло. Но най-важната цел беше да се разширят класните стаи, т.е. да имаме повече на брой класни стаи. Както разбира се, тъй като много важен момент е да дам добри условия на моите учители и на моят персонал, също да имат подходящи помещения, не само за работа, но и малко почивка, за подготовка на писмените работи на учениците, за подготовка за уроците. Така че ще има една голяма учителска стая, ще има няколко такива кабинети обособени за администрацията, няколко хранилища и ще може да разположим това, което имаме като база и да я разширяваме. Иначе Столична община финансира изграждането на новото крило на английската гимназия. Каква беше основната ви цел, когато видяхте проекта и според вас по какъв начин ще се промени живота на учениците на гимназията? А за мен инвестицията в подобряване на базата е ключова, защото това е ангажимента на общината, докато екипа на училището и Министерството на образованието имат грижа програмите, учебното съдържание да бъдат достатъчно добри, учителите да бъдат мотивирани, то общината има ангажимент към базата. Определено прекрасните ученици на гимназията и професионалистите, учители имат нужда да работят и да се учат в по-добра среда. Затова и през предишните години, макар и с по-малки инвестиции, помагахме на училището да подобри енергийната ефективност. Това, освен че означава по-красива сграда, означава и по-малко средства за отопление, повече средства за образование. Но, както вече казах, взехме решение да разширим гимназията. Това беше една мечта и идея на ръководството на училищата, на двете училища, които са тук, както и на родителите и родителските активи, и която ние приехме, разработихме
за да може двете училища да продължат да съжителстват в една сграда, но в същото време да имат добри условия, достатъчна площ, за да могат да развиват своите проекти, и в същото време моята амбиция в следващите години е постепенно всички училища в София да могат да работят на една смяна и учениците да използват целодневно базата на училището, включително спортната база. Така че освен, че подаръка, който София и обществеността на София прави на Първа английска езикова гимназия с новата 4-етажна сграда, новия корпус на гимназията, който ще бъде готов още тази година, ние вече отпуснахме средства и започваме до края на юни реализацията на следващия етап, който са 2 нови корпуса, включително и нова спортна зала за училището. Мисля, че съчетанието на науката, изкуствата с спорта са изключително важни за развитието на децата и младите хора. Така че наистина отделихме сериозни инвестиции от бюджета на общината и съм сигурна, че всички данъкоплатци в София се радват да инвестират именно в вас, в поколенията, на които ние разчитаме да развиват нашия град и нашата страна. До този момент около половин милион лева сме инвестирали през годините. Тази година новият 4-етажен корпус струва около 1 700 000 лева, малко над 1 700 000 лева, а двата нови корпуса, вторият етап на проекта, ще струва около 3 900 000 лева. Така че малко над 6 милиона лева градът инвестира само за тези последни няколко години в развитието на Първа английска езикова гимназия. И мисля, че това е един достоен начин да посрещнем 60-годишния юбилей на училището. И така през 2018 ви разказахме част от най-значимите мигове от историята на английската. От вчера до днес. Завършваме този филм в очакване на новият учебен корпус, който е самото доказателство, че за английската утре започва от днес.